В община Самуил е заявен за ремонт паметник чешма на загиналите във войните. От община Завет са поискани средства за реконструкция на войнишкия паметник в село Острово. От страна на община Разград пък искането е за реставрация на архитектурно-скулптурните паметници на загиналите във войните в Побит камък и в село Осенец. Като цяло средствата, които са необходими за ремонтно-възстановителните работи на 4 монумента, възлизат на 27 200 лева. Молбите на общините са вече разгледани в областната комисия по военните паметници и е изпратено искане за финансиране в Министерството на отбраната. Общо в област Разград военните паметници и паметни плочи са 80. Специална изложба е експонирана с техни фотоси в фоайето на областна администрация. Тя е организирана със съдействието на Областния съвет на Съюза на ветераните от войните в България и от Областния съвет на Съюза на офицерите и сержантите от запаси и резерва.